Здравейте! Днес искам да ви споделя за един принцип, който помага в продажбите и като цяло живота. Става въпрос за реципрочност от така известния автор Чалдини. Той гласи, че вие трябва да направите услуга на някой, за да се чувства длъжен да ви я върне. Лично аз преди не смятах, че това е нужно и че винаги си на загуба, когато даваш повече, обаче всъщност се оказа, че е точно обратното. Когато дадеш на някой нещо допълнително, говоря в случая за клиент, той ще се почувства специален и ще се върне отново и отново, ако е останал доволен от вас. Така че този принцип е доста използван и истинските бизнесмени и хората, които знаят как да търгуват, го ползват. Говорим за големи фирми, изявени брандове. Така че ако искате, помислете върху него и проучете малко повече как стоят нещата и как може да го прилагате всъщност в вашите бизнеси. Благодаря ви и до нови срещи!